тази вода помага при... ти от скалите, защото някъде има изворче. Правилите бейки. А кой да снимаше Мадърския конник? Как? Вторият ще писни на панакида. Това е дървена дъска, която е била покривана с восък. С кален е изтървана самата буква или самата цифра, пак отново показано от самия показател на самото табло. Отново е изпитван от учителят, когато е освоена на самата техника на писане в панакида. Чак тогава в много рядки случаи се преминавало на последния чинопис. Той е правилно превежда, записва много църковни книги, подвързвайки красиво с кошната нощна облецока и по този начин помага да се съхрани. Църковните книги да бъдат съхранени. В 1765 година в една мързолита зима, в която пристига хилендарският монах Паисий Хилендарски и му донася. Какво донася на Стефан Врачански и Паисий Хилендарски? Дайте история за Български. Тогава, в 1765 година, Стефан Врачански прави първи препис на история на български и е представил света на църквата Свети Петър Павел. Който има айде, извинете, Кабелка няма да е. Кабелка, като слушате. Айде сега и госпожите. Чакай да слизим. Сега затвора да снимаме, най-вече затвора. Занимава и с много търговска дейност, отваря голямо търговско дружество в Букурещ. В Кроява закупува голям свой чифлик, където дава работа на много българи, които са отишли в имигрантство. Натръпва огромно състояние. Благодарение на негова помощ тук в Котел е открита Котелската академия мъжко училище, която наистина е имала статут на един университет, тъй като тук са изучавани различни науки, които до този момент те не са били изучавани. Негова идея е негов проект е направен телескопът. Той дава макет на парната машина. Висши практични съвети по медицина на самите болници. Когато се борят заради зелените гори, които България има, и бяло заради стремежите и свободата всъщност на всички българи, които са им. По-късно вече с Конституцията на България от 1879 година, Търновската конституция, тогава се решава, че българският трибадреник трябва да бъде точно такъв, какъвто всъщност го е написал Георги Стойков Раковски. Иначе. Момчета и нататък има зали. Отидете и нататък. Госпожо, и такова брата и такива красота. Голяма красота. Нали? Виж горе, виж. Виж горе. Там да няма вече. Турба. Виж какви хубави. Има и това. Добър ден, добре дошли. Добър ден. Заповядайте на нашите калинки, конички, чантички, големи, вижте какви хубави котенца има. 15 лет.
Сега обаче, вървейки и снимайки, ще се пребия. Възможно е. Напълно? Който има книжка да се навие. Не влизай навътре. За навиване на прежда, тарелката сложена, пистилката и... 2 лева маса. За всеки един обект може да си купиш. Аз съм да си намерили стоките. Да. Обаче сега да ходиш по сечката. Цяла българчка. Що не си да се разказва? Тук ще поставим малко. Виж тук носите как са наредени. Тук не е следващата спирка и имаме още една последна. Сега намираме се на Чершитската улица. В миналото долните етажи са били магазини за занаятчийски работилници, който е ходил в Златоград. Е така, а горе са живеели хората. Имаме така и ние добрата идея това да го направим. Търсим си някой богат бизнесмен. Ако имате назаем, давайте го назад. Сега, къщите са автентични, те са така, както ги виждате. Много трудно е да направиш някакъв основен ремонт, особено фасада, защото всичко минава със съгласуване с така едно звено в София, паметници, архитектурни паметници. И така, малко трудничко е, но пък това е красотата на селото. Те имат възрожденски тип. Тук нарочно спираме. Кюруците, които са били мюсюлмански племена и на 7 км горе в планината са пасли стада овце. Те са слизали тук и са казвали: слизаме, лъка е място широко около река. Слизаме на лъката да поим овцете и оттам лъка, широка лъка, защото е нямало сгради. А днеска става тясна лъка, но за това един смоленски поет Димитър Златев е казал: широка лъка, стара звънка песен и корен в българската пръст корава. Те обикновено избират, тук така танцуват, малко по-надолу и картината отстрани е много ефектна. Съчетание от къщи и природа. Много често идват състави най-различни, особено виевския фолклорен, който е първо асоциирано към ЮНЕСКО, и този туристически маршрут, малко по-дълъгичък, сме го направили за гостите. Но за вас с удоволствие специално, лично директорът развежда. Така, чест. Намираме се пред паметника, дъв паметника на Екатепа. Отдолу имаме едно благодарствие на монтираме една благодарка на вода. Той има една прочита фраза: аз ще отворя вратите на всички български църкви, да, ще вкарам евреите и няма да позволя да заминат по лагерите на смъртта. Един така буен родопчанин, широколъчанин, на 7 км има малка къщичка. Обичал е и той, като всички хора, и да попее, и да поиграе, развявал е черното си раз.